Здравейте хора! Днес в това видео ще анбоксваме в Гърция ето това огромно яйце. Айде да почваме! Значи важно е как се отваря, за да не го сипим, защото може верно да е шоколадово или да не е, просто да е играчка. Летиш, че много скърца. Връщам се като го леко отвори вече. Вече е шоколадово, вече има шоколад. Да, е време да го отворим. Екшън. О, мага, има играчка! Това пумпълче ли е? А, не. Трябва да се затвори. Мисля, че... Не знам изобщо какво е това, хора. Сега и ще пробваме яйцето. Това би трябвало да се води пумпълче, май. Това е някаква играчка, дето не мога да я разгадая, но дойде ред на яйцето, което трябва да го пробвам. Това не е яйце. Добре, хора, оператора вече го щупи го яйцето. Сега ще го пробваме. Не е хич черен шоколад, но ще е добре. И това трябва да разгадаем какво е. Ето това е. Разгадахме какво е. А, не. Така беше. Не помня как се завърташе. A few moments later. Добре, какво трябва да... Приятели, предпоръчвам ви да си вземете такова яйце, като идвате в Гърция. Предпоръчвам ви го да се го купите, защото и вие може да разгадаете как се използва това. Това е всичко от мен. Чао!